Излизам от среща, на която бяхме поканени от, доколкото бяхме първоначално от ППТВ, но се оказа, че среща не е с ППТВ. Срещате се с представители на Демократична България, представители на Продължаваме Промяната нямаше. Каква е причината? Официално нямаме представа, защо не присъствахте. Можем само да предполагаме. Може би една отворена среща, в която преди няколко дни предишен министър на регионалното развитие господин Цеков заедно с кмета на Благоевград имаха в град Благоевград и обясняваха как те под никаква форма няма да участват в разговори за изхвърлянето на ГЕРБ и ДПС от управлението. Там може да предполагаме. Факт това, че представител на ПП нямаше в днешния разговор, на който бяхме поканени от тях. Сега, това, което случи на разговори, което е важно. Точките, сложени под, и облечени под формата на декларация по отношение на конкретни законопроекти, не е нещо, което ни разделя и ни разделичава от това, което имаме и някакъв резета. Тези законопроекти са важни, да, трябва да се случат. Проблема обаче е, че ние нямаме абсолютно доверие в тяхната коалиция. Не вярваме, че в този момент искат да преборят дълбоката държава, лицето на ГЕРБ и ДПС, най-малкото, защото водят разговори с тях. Това е най-малко. Когато искаш да пребориш ГЕРБ или ДПС да ги свършиш от властта, не водиш разговори за подкрепа на конкретни законопроекти от тях. Това е нещо, което довежда до там, че за да стигнем до нещо конкретно, като от това да излезем от тази политическа криза, ние сме готови за разговор. Ние сме диалогични, ние сме били канени в предишния парламент на такива разговори, отивали сме и сме давали конкретни изисквания за нещата, които смятаме, че трябва да случат. Това са нашите ангажименти пред нашите избиратели, които са ни правили да се обещаваме точно определени политики. Тези политики бяха поставени днес на дневен ред и днес отново на дневен ред поставихме това, че срещу политиките, които ние искаме да реализираме, сме готови да отстъпим пред всякакви постове, които бихме получили в изпълнителна власт. Ние никога не сме стреляли да имаме постове в изпълнителната власт. Напротив, искаме конкретни политики. Въпросите, които не бяха, бяха обсъдени, но не бяха приети на този етап от Демократична България на нашите разговори, са няколко конкретни неща. Ние ми давахме наша декларация, която ако бъде приета, това е начина да има управление, което да изхвърли ГЕРБ и ДПС от властта. Ясно точно няколко пъти им казахме, че ние в плаващи мнозинства, в които участват ГЕРБ и ДПС в определени моменти, нямаме по никакъв начин участие. И няма да участваме по никаква форма. Когато искаш да прокараш даден законопроект с участието на ГЕРБ или друг законопроект, участието на което и да е било в ДПС-тата, ние нямаме място там. Затова им казахме. Ако искат да има стабилно партньорство, те трябва да отидем първо точка е референдум за участието и влизането на България в еврозоната. След същото, което ние предлагаме, което ни разделя е дали България да продължава да част от НАТО, ние от Възраждане смятаме, че България няма място в НАТО, но за да е максимално демократично, всичко трябва българското общество да реши дали да сме членове на НАТО и затова искаме да разделяме този въпрос. Следващия въпрос, който ни разделя. Това е по отношение на военните бази, които има България на своя територия от САЩ. Договорът с тези бази изтекал и затова ние искаме да бъде попитан дали трябва да има военни бази на САЩ в България. Следващото, което ни разделя, което ни предлагаме, българския народ да бъде арбитър и да реши коя в политическите сили своите визии за развитие има право и има основания да го налага. Това е по отношение на война с военния конфликт в Украина, дали България трябва да продължава да участва в санкциите, които унищожават нашата економика, и другото е дали България трябва да продължава да изпраща да подарява оръжие на Украина. Това са нещата, които подлежат българския народ да се произнесе и да поставим ясни точки и от тях няма да отстъпим. Трябва българския народ да бъде активни и българския народ да реши дали по тези неща какво и как трябва да се случи. За нас е съществено важно следващото правителство и още този парламент
представители на всички политически сили, да излъчим представители, които да отидат и да отворят пред Европейската комисия, пред Европейския съюз като цяло, преговорните условия, по които България е влезнала в Европейския съюз, условията, с които ние продължаваме в момента да сме членове, и това нещо, което унищожава българската икономика, и ние продължаваме да сме най-бедната държава. Това е също част от нашия ангажимент към нашите избиратели. Ние не отстъпваме по никаква форма, от каквото и да е било по това отношение. И не на последно място, разбира се, влиянието на чужди правителства върху медиите в България и американския закон, който е действал в Съединените американски щати, известно повече като ФАРА, който ние сме адаптирали спрямо българското законодателство, което отново искаме да бъде приет в България, за да има ясна и точна представа коя медия, какво финансиране получава не от частни дарители, а от държави. И това е нещо, за което поставихме на маса. Разговорите протекоха от тази форма. Разбира се, от Демократична България на този етап не приемат това, което ние казваме и което искаме. Да, искат плаващи мнозинства и да, ние няма да участваме под каквато да е било форма с плаващи мнозинства. Напротив, пак казвам, заставаме за всяко едно от поетите ангажименти пред нашите избиратели и не отстъпваме с абсолютно нищо. И да, диалогични сме и сме готови за разговори, но на база принципи, а не на база постове или